Това, което виждате, е метода широко обхватен контрол. Успоредно с линейния метод на контрол се изпълнява и този, който е разпореден в цялата страна. Поне веднъж седмично на 28 места в страната ще се извършва този широко обхватен метод на контрол. Целта е да се обхване максимален брой водачи, превозни средства, които да бъдат проверени, така че да не се пропускат транспортните потоци и водачи, които се движат според правилата, но имат други нарушения, нередовни документи, неправоспособни или употребили алкохол, да бъдат проверени. Това не е акция, държа да отбележа, това са действия, които са насочени към повишаване ефективността на нашите контролни мероприятия по пътищата. Всичко е с цел да се повиши безопасността и да гарантираме безопасността на всички участници. Всичко ще е съобразено с специфичните особености на всяка областна дирекция. Както виждате тук, съвместно с Изпълнителна агенция Автомобилна администрация, акцент се поставя и върху управлението на товарните автомобили и дали техните водачи са употребили алкохол. В момента сме на пътна артерия, която е част от трансевропейските коридори. Движението на чужди граждани на товарни автомобили е изключително интензивно. Няма как да допуснем водачи на 40-тонни машини да се движат след употреба на алкохол по пътищата на страната ни. Инцидентите не спират, както виждате, контролът е завишен до максимална степен, но въпреки това сме свидетели на пак много неприятни нарушения. Виждате, че ежедневно констатираме между 40 и 50 случая на водачи, които си позволяват да сядат зад волана, употребили алкохол, наркотични вещества или други обществено опасни деяния, които се извършват по пътищата. Ами нарушенията са много, но това са тези нарушения с най-висока обществена опасност, за които ние сега сме тук в момента. Употреба на алкохол, за това и ранния час, тъй като практиката сочи, че тези водачи си позволяват да употребяват алкохол понякога през нощта и сутрин в неадекватно състояние да управляват тези автомобили. Както и нашите водачи, така и чужди, констатираме нарушения при всички.